Както може би се досещате, аз съм на терасата, а това, което видяхте, беше нашата малка градинка. Тъй като той след обяд няма какво да правя, Алекс пи, а Петя гледа телевизия, реших да направя нещо, което не съм правил от няколко години. Да превърна това парче орех в лъжица или в някакво жалко подобие. Ще видим какво ще се получи. Инструментите, които ще използваме са нож. Чух, че ако не трябва малко да си помагаме. Две длета за издълбаване на самата лъжа. Молив. Едно малко точило, за да мога да си наострям инструментите докато работя. И накрая най-различни шкурки, за да можем всъщност да загладим самата лъжица и да скрием следите от ножа. Горе-долу това е грубата форма на лъжицата, която направих. Ето, както може да виждате, съм спазвал очертанията. Като дръжката е нещо, по което ще работя накрая, защото самото дърво все още е влажно и е доста меко, а също така, ако виждате, ето тук успях да открия, че има някакви несъвършенства в центъра и всъщност има кухи участъци, така че е много възможно самата дръжка даже да се щупи докато работя. Затова много внимавам. Едно нещо, на което искам да обърна внимание е, че по принцип, когато дялкате, никога не се прави срещу вас. Ето аз използвам, примерно, въпреки че го правя срещу мен, се възползвам пръста ми да бъде от другата страна, когато работя, за да има все пак някаква преграда между пръста ми и между ножа, тъй като самото острие, с което работя, е много остро. Както виждате, аз успях да се порежа и най-тъпото нещо е, че се порязах не докато дялках, ами просто както ножа ми стоеше в ръката, реших да натисна острието с пръст и тъй като съм го наточил, то просто ми сцепи пръста. Та така, сега ще поработя още съвсем мъничко по формата и след което ще взема ето това малко длето и ще се опитам да издълбая някаква част вътре от лъжицата. Ако нямате длето, може да се използва примерно малко ножче, да кажем не това, ами швейцарско ножче може да се използва, може да използвате отверка, която е заточена. А примерно ако се намирате в гората в някакви по-диви условия и искате да издълбаете лъжица, всъщност нещо, което се прави е след като се запали огън, се взима малко въгленче от самия огън. Чакайте да видя дали ще има да ви покажа, ето примерно... Някоя малка част ще вземем, която да симулира въгленче. Ето да кажем, примерно взимате едно малко топче въглен с размерите на лимка. И всъщност това въгленче се слага където искате да бъде дупката. Взимате едно парче мокро дърво, след което го притискате този въглен, за да не може да ви изгори пръстите. И започвате да духате, за да се повиши температурата на въглена. И всъщност лека по лека така се издълбава тази вътрешната част в условия, в които нямате никакви инструменти, да кажем освен нож или брадвичка, с която сте успели да придадете грубата форма на самата лъжица.